надежди, разочарования и чувство на неудовлетвореност. Турските избиратели изпитват всички тези емоции преди неделния вод, две в едно, президентски и парламентарни избори. Докато за по-младите и образовани турци, сегашния държавен глава Ердоган е символ на статуквото и трябва да остане в миналото, за по-възрастните избиратели, които живеят в Анадола, то е олицетворение на стабилната и предсказуема политика. В бъдеще искаме светлината на Измир да се разпространи на цяла Турция. Искаме да живеем свободно в свят, в който се зачитат правата на жените и всички младсинства. Ердоган обещава по-силна и централизирана президентска власт, която да гарантира както економическото благополучие на народа, така и да тушира всички потенциални заплахи за сигурността, кюртския проблем, ислямска държава, тероризма. В кюртската крепост Дярбекир избирателите са разделени. Докато мирния процес се срина, гласувах за Ердоган, но от сега нататък няма да го правя. Ще гласувам за ляво ориентираният алианс. Турция постепенно затъва в блатото. Ердоган дойде тук и каза, че не съществува кюртски проблем. В столицата Анкара има големи групи от населението, които продължават да подкрепят Ердоган и са склонни отново да гласуват за него. Ще гласувам за Реджеп Таиб Ердоган. Преди имахме много проблеми с болниците, с пътната инфраструктура. Условията на труд бяха тежки. Той успя да реши много проблеми. За това ще дам гласа си за него. Изборите в Турция трябва да дадат отговор на големия въпрос. Ще се превърне ли републиката в силна президентска държава и ще се разпадне ли принципът за разделение на властите? Социологическите сундажи показват, че изходът от президентските избори може да се реши на втори тур на 8 юли, докато на парламентарните твърде вероятно е управляващата партия на справедливостта и развитието да загуби мнозинството си в Меджлиса, въпреки съюза с националистите.